Господи Боже наш! Господи Боже наш! Татко Вседържителю! Татко Вседържителю! Творецо на небето и земята! Творецо на небето и земята! На всичко видимо и невидимо! На всичко видимо и невидимо! Ти си светлината! Ти си светлината! Любовта! Любовта! И живота! И животът! Ти ни даряваш! Ти ни даряваш! Великите си! Великите си! Животворни! Животворни! Милости и блага! Милости и блага! Господи! Господи! Молим те за милост! Молим те за милост! Дай ни сила! Дай ни сила! Да приемем изпитанията! Да приемем изпитанията! Като всепречистващ огън! Като всепречистващ огън! И благослови! И благослови! Изцелението на душите и телата ни. Изцелението на душите и телата ни. За да възстановим. За да възстановим. Връзката си с теб. Връзката си с теб. И да живеем. И да живеем. И да се учим. И да се учим. Според твоите най-велики добродетели. Според твоите най-велики добродетели. Любовта. Мъдростта и истината. И истината. Господи, Господи, ще се стараем, ще се стараем да ти служим вярно и пълноценно. Да ти служим вярно и пълноценно. През всичките дни. През всичките дни. На живота си. На живота си. Твоята воля да бъде. Твоята воля. Благодарим ти. Благодарим ти. Слава тебе. Слава тебе. Амин, аум, аумен. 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 Само секунда, ще чакаме.